Еми, според виденията и последния пост на Баба Ванга в Twitter, дойде моя ред да поговоря малко за коремата. Ама Сафрон, защо коремата? Цялото предаване мяза някакъв разпорен коремец, го изхвърлил с аксията и си го поля отгоре с барути медози и си го разбъркал си изчеклият, ходи с тях на терасата от. Просто хищникът изчака цялата прадня покрайто и земеделското предаване да се размириш и да се конвертира в тишина. И вече е готов да атакува. Значи, ти предаване, като го пуснах, точно на трета секунда се дисконектнах от реалността и си казах, той предаване е феномен. Не съм сигурен с цялата продукция дали трябва да се каже Ергенът или Survivor. Ти като гледаш нещо, осъзнаваш какъв неосъществен генетичен материал се разхожда и се екрана тя, брат. Ти какъв слой от разтопен българ са изхвърли на едно място, че та шакли спрежа. Ти какви израстъци са изсипали на едно място, псено са паднали от круасан, бе. Че с лакти, как нарича една от друга, то мяза на акордеон. Ти на половината мозъка им на диета или на житен режим, бе. Ти най-другото нещо, което се прави в живота си, сигурно е скриншот. Ти се замисли само каква напаст може да стричнеш в този предаване. Че той има едно изгърбено като каруца, дед като говори, то не се чува глас. То с кърца. Вътре има един дърт пишкир с превъртян километраж, дете набор сигурно с четвърта маймуна. Някой може да обясни само, то с стекля срок, как са го вкарали вътре в този предаване? Имаше един чесън дете, не го изредаха наскоро, дет кръжи с другите мазилки, обяснява как трябва да се държат като дама, пък то се ръжие по дървета от. Някаква друга пък събугаш, че му ги изхвърли в лицето на то си оправданието и беше, че била плеймейтка. Тото да не са беканата на Черно море. И е хубаво като с плеймейтка, ако искаш служи с някой GoPro на путката, да отим на гинеколог и да го излъчи в национален ефир, защото с плеймейтка. Та шак ли спреш? Просто търса логиката в цялото предаване. Някакви жени кръжат около плячката си. Някакви скимчат, ревът, бършат сълзи, подсмърчат, треперят дали ще им дадат лавандула. Някакви са карат, крещят като безумели костая. Пус ги хваща, води ги с някакви пейки, люки, си едно се излезе в махлата. Те с квесторите как такова надничат, какво правят, седят с някакъв хронометър, защитат колко време си говорили. Аз не съм сигурен колко гледам, брат, наистина. Иначе, като ги питай всичките, между мен и Виктор има химия. Има химия, да. Като се изчеткал на кристал. И накрая, като сгони някой от тези каре си, ние с Виктор нямахме достатъчно време да се опознаем. Няма. Просто си грозна и мазаш на баща си. Елементарно. Нека поговорим малко и за главната роля. Понеже той не е влязъл заради хонорара, ами за да срещне любовта на живота си. Иначе изтопан, спретнат, тарикат. Гледам го и по някакви други предавания, възпитано момче. Обаче мисля, че продукцията са му даде следните инструкции. Брат, бъди кринч, ети тези 6 думи използвай ги постоянно. Значи функцията ти в предаването се нарича изкусен интелект. Мисля, че се справиш. Когато твоята интуиция ти подскаже, че кажеш нещо тъпо, просто проятай. Пале навънка, времето е четвъртък. Много мило. И ви напомня малко на робот Съни от тази работа. Обаче Макив какъв е хитрец. Защото по принцип е ясно коя е най-щупената в цялото предаване. И човека се е казал, че да не я гонил още в началото, да не трупам черни точки, защото зрителите ще кажат, то с какъв е повърхностен бабек. Тъй, че браво на Виктор. Дайте палец нагоре. И сред цялата тази суматоха, наречена Ергена, два верифицирани паразита им направиха впечатление, така че нека преминем към тях. Мъж, първото, което си помисляме, дали ми прилича на играчка или не. И ако ми прилича на играчка, значи това е моя мъж и започвам да си играя с него. Много често тази неясна геометрична фигура, когато застане на тъмно в профил, вие може да объркате с дженга или с адаптер за лаптоп. Скъпи приятели, това, което наблюдаваме от рамената част нагоре, се нарича анархия. Може би, когато влезете в Google и напишете какво означава авария, ще ви излезе нейна снимка. Представям ви първата проститутка, която може да си поръчате от Икеа, по-известна като Анабел. Въпреки меката и мебел вместо глава, тя успява да пребори законите на физиката и да запази равновесие, докато върви. Аплодисменти. Следващия. Слушай, принцеса,
Моля те, приеми тази роза от мен. С най-голямо удоволствие. За теб. Ти ми каза, че съм принцеса. Той ми каза, че съм принцеса. Да, че може да си принцеса, ама в дома на слепче. Че тъпли си каква принцеса, виж са мязаш на Анубис, бе. Сигурно прави корече в махлата. Ела тук. Виж са мязаш на човек, где ти е забрал, че е живее. Сино са ти дали безплатен скин от лигата, ташак ли справиш, ма? Я питат, добре, защо Зори Джи? Защото била gorgeous, glamorous, the great. Не, брат, просто си грозна, гадна гондола, ташак ли справиш, ма? Ами, господа, представяхме ви първия барман, който бачка в бензиностанция. Майко, аз къв човек съм. То мен трябва да ма нърснат, бе. Извинявам се отново. Просто виртуалната зоополиция трябва да си върши работа, брат. You know what it is, bruv. Така че харесайте клипа, споделете с приятели, пишете долу в коментарите кой беше най-забавният момент, така помагайте да се развива егото ни. Благодарим!